Moo! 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 I like to moo! Moo! I like to moo! Moo! I like to moo! Moo! You like to moo! I like to moo! Moo! I like to moo! Moo! I like to moo! Moo! You like to moo! I like to sexy body. I like to way you move. I like to sexy body. You like to way I move. Здравейте отново! Днес съвсем накратко ще ви покажа как да си купите домейн от GoDaddy. Има и много други места, от които можете да купите домен, просто това е предпочитаното от мен място. Ако искате, можете да го използвате, ако искате, можете да използвате някой друг от регистрарите. Има достатъчно и компании в България, които предлагат подобна услуга. Под видеото в поста ще се постарая да изредя поне основните от тях. А ако някой се чувства засегнат и иска да бъде включен в списъка, просто да ми пусне едно имейлче и вече след като му разгледам сайта и го харесам, ще го включа в списъка отдолу. Така, първо трябва да отидем в сайта на GoDaddy. Винаги съм се чудил, при условие, че си компания за регистрация на домейни, как можеш да избереш кретенското име GoDaddy, което на български означава "Давай тате". Давай тате, според мен е изключително добро име за сайт на тема домашен майстор, евентуално екскурзии на семейството, дори би станало едно сносно мръсно порно сайтче. Но никога не бих се сетил да го направя компания за регистрация на домейни. Както и да е. Ако все още нямате акаунт, ще трябва да минете през процедурата регистрация на акаунт. Няма нищо сложно в нея. Попълвате името си, какво име желаете да използвате за логин. Изберете някаква малко по-сложна парола, по възможност да не е тази, която използвате за имейла си. Тази част няма нужда да я попълвате, тя е за юридически лица. Имайте предвид, че всички тези данни, които попълвате тук, в последствие се отразяват в данните за притежателя на домейна. Малко е нож с две остриета. Хубаво е да попълните всичките данни, като пълния си адрес, телефонния си номер, имейла си и така нататък, за да можете евентуално в някакъв спор за домейн или в нещо от сорта, да можете да доказвате, че действително вие сте притежателя на този домейн. От друга страна, имайте предвид, че всеки що-годе грамотен потребител може да разбере от данните са притежателя на домейна. Те са публични, няма нищо тайно в тях. Така че на практика се оказва, че сте си публикували домашния адрес и домашния телефон и имейла си в интернет, което откровенно казано аз лично не го препоръчвам на никого. И дори смятам да направя един отделен пост за това, нещо от сорта на запазване на личните данни в интернет, защото съм виждал всякакви глупости, включително и хората щедро и ведро да се споделят егенето, адреси, телефони и така нататък. За мен това е излишна екстравагантност, проява на някакъв странен социален експеримент. Има си варианти за защита на личните данни. Сега не ви казвам въведете тотално фалшиви имена и адреси. Това не е правилният подход. Не, че някой ще ви спре да го направите, но евентуално ако някой се оплаче от вас и поискат от GoDaddy, за да докажете, че вие сте действително собственика на този домен, може да изпаднете в леко затруднение да окажете, че не сте Иван Петров, ами сте Димитър Иванов. След като си направите акаунта, трябва да влезете в него. Аз ще си вляза в моя, аз вече имам регистрация. Така, това е моята сметка. По съвсем разбираеми причини съм се постарал една част от нея да не се вижда. Как да си купите нов домейн? Кликнете тук горе. Ще се зареди сайта за търсене на домейни и от тук нататък остава тежката задача да си изберете името на домейна. Аз ще си избера нещо по-екстравагантно. Например, имайте предвид, че домейна, който сте си харесали, е възможно да не е свободен.
Да, за съжаление, този, който имах доброто желание да си купя, не е свободен. По тази причина и тъй като смятам да го ползвам за българския нет, ще си купя нещо ефтиничко. Bullblogger Info, 89 цента за първата година. Втората година ще ме ударят с 10-12 $, но това няма значение. В момента говорим за 89 цента. Избрахме си нашия домейн. Даваме добави. Така, един домейн очаква регистрация, продължи към регистрацията. Така, започваме с всякакви допълнителни предложения, супер, хипер оферти и така нататък. Въпрос на вкус е дали ще ги изберете. Аз лично обикновено ги прескачам, но все пак нека да видим какво е това. Така е така, защитете дрън-дрън и арена. Добре, какво е това? Получете още 5 домейна за скромните суми от $33. За какво мисля? Така, продължаваме нататък. Тук е вече следващия по-интересен момент. За колко години желаете домейнът да бъде запазен? Ще го подновяваме ли всяка година? Или домейнът ще бъде запазен само за една година? В случая аз избирам за една година. Има предложение за хостинг, което аз не смятам да се възползвам. Ще ви обясня малко по-късно. Защо? В край на краища ние регистрирахме блог на Blogspot, така че наистина нямам намерение да използвам хостинг. Аз в момента си имам хост. Така, понеже отказвам на останалата част, продължаваме нататъка. Ето тук е мястото, където можете да отбележите дали домейна трябва да бъде публичен, т.е. да бъде видим от всички, или да бъде частен домен. Той не се вижда от останалите потребители. Въпрос вече на избор е коя цена ще предпочетете. Удоволствието да ви е защитен домейна е допълнителна цена от $10,69. Общата цена в случая ще бъде $7. А с какво ще платим? Аз лично предпочитам да си платя с кредитна карта, но имате достатъчно други алтернативи. С чек това нещо го забравете за България. PayPal акаунт съмнявам се да имате. Ако имате някаква карта за отстъпка, в случая за инфодомейните няма такава отстъпка, нали? Те просто са на промоция, но в случай, че ще купите com, не торгодомейн, е възможно да имате някакъв купон за отстъпка. Просто проверяйте в интернет за това. Тук се въвежда купона за отстъпка. В случая ще си платя с кредитна карта. Трябва да се съгласите с общите условия, естествено. Продължаваме нататъка. И сега, ако се намери и кредитната карта, ще платя. Детайлно си попълвате номерчето на картата, кога изтича картата, как се казвате и така нататък. Крупните $7 ще бъдат удържани от моята кредитна карта. Това са вече допълнителни оферти. Ако желаете още нещо, на ваше разположение са. Това означава, че вече ние сме горди притежатели на нашия домейн. В следващото видео ще ви покажа как да настроите домейна си, така че да използвате блога си в Blogger. Да не влизате с bullblogger.blogspot.com, а да използваме съвсем новия си домейн bullblogger.info, който е далеч по-хубав, далеч по-кратък и далеч по-професионално изглеждащ. За сега това е. Where you move, sexy body, where you